Здравейте! Днес искам да си поговорим за нещо съществено, което ще ви бъде от полза при разбиране на прогнозите, които получавате, на ведическите прогнози. Забелязвате, че те се различават в определена степен от тези, които сме свикнали да виждаме в западната астрология. Защо това е така? Защото между двата типа астрология като цяло има съществени разлики. Ведическата астрология използва два основни фактора, които предопределят какво прогнозираме. Това е асцендента от една страна и на второ място лунния знак. Казваме, че на първо място е асцендента или лагната. Какво представлява това? Асцендент е знака, който е на източния хоризонт в момента на нашето раждане. Той определя подреждането на всички останали области от нашия живот, на така наречените домове. Той символизира физическото тяло, характера, темперамента, външния вид, жизнената сила, начина по който се представяме пред света. Когато слушате ведическа астрологична прогноза, обикновено ви призовават да обръщате внимание на знака, който е вашия асцендент. Защо? Защото това са промените, това са фактите, които може би ще имат най-съществена проява, физическо и материално проявление във вашия живот. Тоест, хороскопа, който слушате по вашия асцендент, дава физически проблеми, дава препоръки, свързани с личното развитие, видимите аспекти на живота, нещата, които са напълно осезаеми. Втория знак, втория фактор, това е лунния знак. След като изслушаме какво казва нашия асцендент, можем да се обърнем и към прогнозата за лунния знак. Той показва ума и емоциите, подсъзнанието, емоционалните реакции, комфорт, сигурност. Ако асцендента дава външното проявление, то лунния знак показва по какъв начин определени планетарни позиции оказват влияние на нашия вътрешен свят, нашето подсъзнание, вътрешните импулси и тенденции, промените, които стават вътре в нас. Те може да не са явни, но за сметка на това са лични и дълбоки. Така че важно е, съществено е да обръщаме внимание и на прогнозите за лунния знак. Те се отнасят за вътрешните състояния, за емоционалното благосъстояние, за разбиране на ежедневното настроение, понеже Луната е бързо движеща се планета. Знаете, тя сменя своя знак на почти всеки ден. Психологическото влияние, което съответна лунна позиция ще има върху нас, и се смята, че лунният знак е доста по-съществен от слънчевия. Какво можем да кажем все пак за слънчевия знак? Той показва къде се намира Слънцето в момента на нашето раждане. Масово в западната астрология това е така наречената зодия. Когато кажем аз съм зодия еди какво си, означава, че Слънцето се е намирало в съответния зодиакален знак при нашето раждане. Всъщност това е душата, вътрешната същност, егото, самоосъзнаването, жизнената енергия, виталността. Ако Луната е майката, то Слънцето е бащата, кариерата, призванието, т.е. това, което блести, по-видното, по-явното. Какво може да ни каже прогнозата за слънчевия знак? Това са по-общи прогнози. Както казахме, те са популярни по-скоро в западната астрология. Фокусират се върху житейска цел, върху социална идентичност. Може би за кариерата ще бъдат по-релевантни. По-малко детайлни са от прогнозите за асцендента и лунния знак, защото те са доста по-специфични. Така че когато слушате или четете астрологична ведическа прогноза, обръщайте внимание преди всичко на асцендента, след това на лунния знак и евентуално на слънчевия. Какво може да се случи, когато тези различни фактори предполагат различна посока? Всъщност, дори това, което казват да е в различна посока, трябва да си вземем под внимание какво е значението на
на съответния фактор. Асцендента предоставя информация как се представяме пред света и нашето физическо усещане, докато лунния знак как се чувстваме отвътре и нашите емоционални нужди. Може и се случват тези неща да са различни, не винаги те са в синхрон. Обръщаме внимание на същината на самия фактор. Например, ако по асцендент ни се дават трудности, а пък лунния знак е благоприятен, то може би физически предизвикателства ще доведат до повишаване на нашата емоционална устойчивост. Възможно е такова съвместяване и едното да е предпоставка за другото, а не по-скоро да търсим някакви разминавания и несъответствия помежду им. Нещо много важно, добре е да знаете планетарния период, в който се намирате в момента, така наречените даши. Те биват 5 вида, но поне първите два, Маха Даша и Антар Даша, е добре да се знае, защото когато тези планетарни периоди са активни, тогава планетите, които се свързват с тях, са с особен акцент и дават много голям принос и влияние върху нашия хороскоп. Всъщност това е основното и ако това усвоите и това имате предвид, може да сте до голяма степен сигурни, че прогнозите, които чувате, ведическите прогнози, ще ви дадат нужната информация и ще успеете правилно да интерпретирате посланието, което планетите имат за вас. Това е от мен за днес. Благодаря ви. Чао и до скоро!